Аре, пичове, много хора сме. Това е цялата банда. Смисъл, не сме чак толкова много хора. Повече сме били. А, пак зелено е. Добре, ние няма го хванем. Отиваме майка в Самара. Ма не съм много сигурен. Писам нещо такова. Аре, дай му. Избере, брат. И като цяло. Приятно гледане. Какво прави то се, брат? Какво правиш, бе? Човек на коса ги хвана. Те тръгваха. Так му отиваха към самата. Так му тръгваха. И сега сме всички заедно. Не съм много хора. Момиче. Чакай! Мълчи! Да знаеш, че снимам? Не знаеш, що съм най-отпреде, брат? Моята работа е да снимам останалите, аз седя най-отпреде. Аре, ще отида отзад. Чакай! Ама не, брат, аз трябва да съм до Марти. Ма не, ще се сменим, бе. Пивнах! Кажи! И като цяло така. Такова ми е. Не успях да го вдигна! Май, чай да падна. Жега! Аз съм стопиджи. Жегашка. Защо съм силна? Аз ще чакам останалите. Ще вървя за... И телефона може да снимаш. Боц. Ще окачаш ли ти? Сигурно. Снимаш ли? Да. Има. Добре. Чай да болко. Какво? Чай да болко. Давай. Постава маняци, искаш да е малко самарско, пусна стълбите съм по. Не ги пусна по-скоро. Защото влиза да ги пускам. Предния ме влоки на самарското, между другото. Баче, жегата, брат. Сега ще пробваме опит за меню. И ще настане. Ей, това е. Меню мастера. Гледай, какво става? Това е меню, бих пускам. Аре малко. Опа! Малко пресрещна. Опа! Ха-ха! Аз стоя най-отзаде да мога да снимам хората. Нарочно съм отзаде да ви снимам всичките. Опа! Уипа! Мале, на него му викат Мишо Уипа. На мене ми викат Адо Мекото. Ей това е. Мишо, твоите работи ще ги забавят твоите работи. Където уипваш, той не.
Менява. Да изглежда менява по-дълъг. Няма. Какво? Да не качиш менява. Ще го кача, ама забавен да изглежда по-дълъг. Ай, давай. Давай. Хубаво, аз давам. Нищо не прави. Айде, чакваме. Аре, ютубър. Зашли, защо мой да Опа, меню.